мрачната съкровищница на миналото ни крие безценни легенди и предания, съхраняващи унази забравена или вече чезнеща история на народа български. Земите, по които крачим днес, са пропити с мъките, страданията и героичните подвизи на нашите предци. Техните дела са обековечени в хиляди митични истории, които ние сме длъжни да съхраним. В този епизод на поредицата ще ви разкрием някои от тези истории. Те идват от широка лъка, сгушено в долината на Широколъшката река. Легендите от този край разказват за несломимия български дух, който със силната си вяра в Бога се е съхранил до ден днешен. Днес легендите за село Широка лъка оживяват пред очите на всички ни. Широка лъка е възникнала към 17-то столетие и когато хората са бягали от помохамеданчването на населението от родопския край, селите Родопи. И хората, за да се скрият, една част от тях са избягали от Беломорска Тракия, насам са дошли към Дела, Широка лъка. Тук селището не е съществувало тогава. Било място крайречна ливада, широка крайречна ливада, където пастирите са слазили, за да напоят стадата си и да пладнуват тук на сянка. Било край реката, пълно с дървета. И тук самото село е дълго и това е било най-широката част, широката лъка. И оттам носи самото име Широка лъка. Широката лъка, селото е около 3 км дълго от единия до другия край. И някои се шегуват, като трябва да бъде дълга лъка, не широка лъка. Легенди, които са предавани от уста на уста. Тук една интересна е за Каня Яковерка. Когато тя си пасла стадото с овцете там наоколо, се задали турци, които искали да я отвлекат и да я потурчат. Но тя имала силна вяра, помолила се на Исус Христос да превърне на камък и старото да се превърне също в камъни, само и само да спаси своята чест, да спаси своята религия. И така тя останала и наистина самата скала прилича на такава мома. И наоколо е пълно с такива по-дребни камъни, които казват, това са овцете на Каня Яковерка. Значи така е вярвала силно в Бога, че той е чул нейната молба и е превърнал в камък и остава за вечни времена. Но за обсадата на тази крепост, нейните защитници са имали водопровод, който се е качвал от хванат от карлата, от по-високата част. Тази крепост, турлата, се намира по-надолу. Той е прилича на копа с сено, се казва, като конусно. И защитници са най-горе, с крепостните стени, дето има също останки от тях. И водопровода, който е минавал долу от ниското към високото, към крепостта. Турците, които са обсаждали крепостта, трябвало да ги сломят по някакъв начин и това е било единствения начин да им прекъснат водата. И не могли обаче да открият къде се намира водопровода. И тогава им казал някой да накърмят
едно магаре с много сол да му дадат. И той като почне да чувства нужда от вода и почва да рови, точно усеща къде минава водата под земята и почва да рови. И така откриват къде е водопровода, прекъсват го и след неизвестно, не много време, крепостта пада. Thank you.